за хубавата лекция. Дали му дам? В земята, той е циментиран. Отдолу и зад Светия престол върви камък. Отгоре до долу в кръстове, ама сега от разпятието не се вижда. Ама те кръстове си на камъка не са издълбани. Издълбани са. Едва ли да си е от само себе, защото он е в Яна, пак си издълбани кръстове, той не расте. Тук се виждат два. Едва, надолу пак има. Надолу има. Това е тук метър и нещо. И надолу метър и нещо. Не мога пипне, дай шапката ти допълни. Добре. Какво казвам? Може? Не. Как и моята шапка да Жени не могат да влизат в Не, да се снима. Пускам, ама който окръст. Той разреши. Да. Дай и шапката. Не, той. А може ли още да даде? Всичко ще допреме едно по едно. Само шапка ли нещо? Не, каквото това носиме под ръката. Ами измисли нещо. За къде? За какво? Ще се заличи. Давай нейната. И после ще си здрави. Ами да. Това е важно предмет, разбира се. Това е място. Има място. Ето. Мерси. Има всякакви животни, които се опитват да... Всякакви, да. И по носите по същия начин доста работа си обхваща, но желанието е важно. Все пак човека доста неща е направил. Това тук, като виждате, са картини пак изработени от същия човек, Никола Данчев. Някои от тях са изрисувани от самия него на революционери, които са участвали от селото в революционните комитети по време на турското робство. Доста от тях даже са и национални герои, тъй като той не е конкретизирал конкретно само за хора от селото. По принцип е направил доста така богата информация, всичко описано в книги. Карти е направил самия той на важните пътища на комитетите, част от които са и Желязки революционен комитет. Доста се е постарал човек, но имаме дължи снимки на всичките паметници, които са в селото. Тук втората стая е точно такава, посветена на революционните действия, как са ставали оръдията на труда тогава, оръдията за опазване, пушки, всякакви такива медали има на хора от селото, които са си ги заслужили, може да ги разгледате с тях. Пак така са подредени, описани, пазени са хората.
семействата и той отново минал през тях преди Санията, столчета. Как се сяде толкова ниско? А не може да се... Или затруби нещо. Няма ги ще ги сложат, това е и след това се сменя, па се слага работа. Я виж работа. Работа. Добре направено. И отпред белчо и сивушка. Липсва. Стари пари, аз нямам стари. Айде, хората са си дали. Да, няма, нали? Отпадна. А това е църква ли е където? Да, от преди 3 или 4 години е много построена църква на Свети Петър и Павло, по повод на това, че точно до него има параклис малък, направен още по времето на траките, който останал, той е много мъничък. Горе-долу само 2 човека могат да влезат в него, но пак така изрисуван с църква. А новата църква има ли къде да се седна там? Да, направено отстрани с маса, с Той е големия параклис. Посока към Ама ние Светата. може да отидем